Така, при плуването, може би най-важното нещо, това е дишането. Сега ще обясним при крола какво е особеното. Така, обяснихме вече, че когато ръката се протяга напред и лаката е надолу, хълбока също е надолу. Когато лаката отива назад и нагоре, хълбока е нагоре. В този момент цялото тяло е завъртяло настрани. Тогава главата, като се завърти така, общо взето водата идва така, едното око на водата и устата на водата и може спокойно да си поемем въздух. Става рязко. Поемем въздух и пак забиваме. След което забеем, тук си поемем въздух и пак забиваме. В принцип, за да може да вдишаме, първо трябва да издишаме. Издишването се прави през носа и се прави обикновено, когато напълваме. Това е когато ръката тук бута, тогава има най-голяма мощност, нали? В този момент издишваме през носа. И след това се получава. И много добре е начинаещите да тренират с дъска за плуване. Защото когато човек се опитва да плува, той начинаещите особено вместо да бутат назад, нататък, за да може тялото да плува напред, те се опитват да натискат надолу. И не се получава. Затова трябва да има дъската, се поставя под ръката и само с едната ръка се прави това движение, като през това време се вдишва. Тоест главата се потапя под водата, бута се, завърта се и се практикува така няколко пъти. След малко дъската става издишна и още малко практика и вече почва да се усеща, че човек може да плува по-продължително време, да се уморява и изобщо да е много по-готино.